Ще се опита да доиграе тази среща. Го удар в полза на Славия. И това е 1 на 0. Номер 8. Кристиан Димитров. Момчето, което пропусна в началото чиста позиция. Този път с гола. Открива резултата. Минута на срещата и наново в полза на Славия Кристиан Димитров. Заучено беше това изпълнение и се получи в крайна сметка. Ситуацията беше заучена, защото четирима футболисти не успяха да заложат на Димитров Славия. Абе би ги, бе! Нека ги! Белослав Михайлков е това. Зелески пълен урат преди почивката. Номер 9 Преслав Борух обележи.